Днес пък ще ви представя мини шлайфче, 75 мм диаметър, ако не се лъжа. Я да погледна, може би не бъркам. Да. Любим на всички плочка G инструмент, защото е миличък и може да го държите с една ръка, докато си оформяте някакви парченца. Какво има в комплекта? Ето го шлайфчето, какво представлява. 2 ампер-часова батерийка върви с това комплектче. За 120 кинта получавате и бързото зарядно, както и малко допълнителни неща. 2 диска за пилене, едно диамантено дискче и 4 за метал. В комплекта с много приятно малко куфърче. Тук има едно 6 грамче да си смеете, защото не е като на нормалните шлайфи с М14 резба, ами си е на 6 грамно болтче. И така, може да го закупите по телефона на 0896244354. Може да ни пишете на Viber, може да ни пишете на лични съобщения. През коментарите трудно се продават места, така че дет се вика, лайквайте ни и шервайте или елате на място в магазина ни на улица Паисий Хилендарски 20 или ни се обадете на 0896244354. Това е. Чао!